Влюбен до уши, богат на заем, тъй влязох на пияниците в рая. А ти до мен сияеше виновно с брилянтите на капките дъждовни. Часът бе ранен, барът беше празен, но барманът, стар барман се оказа, огледани над рамките на очилата и не благослови. Какво ще пият господата? 160 коктейла имал той в репертуара. Научил ги на Queen Mary в бара. Но господата идваха от комсомола, непосветени в таинствата на алкохола. Така че казах, той да ни предложи. О да, Pink Lady може би за вас, госпожо. Защо се смеете? Не сте съпрузи. Кой ви пита? За брака трябва Morning Glory да опитате. А утринната слава беше смес такава, че много скоро почна да ме олюлява, като на кораб, гибелно вълнение. А стария чудак бе в приказливо настроение. Гледам ви и за първи път не мога да позная каква е вашата професия. Впрочем, каква е? Писател, казах аз пиянски самохвално. Така ли? Пишете ли за море? Не? Жалко. На ваше място аз бих писал само за морето. Защо? Не знам. Парола на сърцето. Морето е любов, а всичко друго – суша. Не се сърдете или просто не ме слушайте. Обърнах се обиден с гръб към бара. Какво съм седнал да говоря с този смахнат старец? Тогава изумен видях, че съм застанал на брега, че ти си утренно море и твоите бездни ме зоват. От теб изгрява слънцето. Ти ме докосваш и се съмва в мене. И тъй танцуваме прегърнати и заслепени. Прости, че пиша за морето твърде късно. Нас не разделяха с магиите най-мръсни, с целувките ни сипваха отрова, ала от дъното възкръсвахме отново. И пак вълната е вдига като гребен. Налей ми Morning Glory. Жаден съм за тебе. Изминала е вече цяла ера, откакто под дъжда вървяхме вчера.